Добро утро в четвъртък, 3 декември, вече е малко след 8. Вятърът в цялата страна отслабна, облачността в повечето райони намаля, ще продължи да намалява и в следобедните часове над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време с максимални температури между 10 и 15 градуса, стойности по-високи от обичайните за началото на декември. Малко по-ниски, не по-високи, от около 9 градуса ще останат температурите в крайните североизточни райони. Все още ветровито, със силен, по високите части бурен северозападен вятър ще бъде и днес в планините. И там ще преобладава слънчево време с максимални температури по най-високите ни върхове около 2-3 градуса под нулата. Слънчево ще бъде не само у нас, почти навсякъде на Балканите, както и в по-голямата част от Европа. Причината – обширна област от високо атмосферно налягане. Облачно и ветровито ще бъде в северните райони на континента, но и в началото на декември все още валежите ще бъдат предимно от дъжд. Сняг ще превалява в Европейска Русия и северните части от Скандинавския полуостров. У нас и в близките дни валежи не се очакват. В сутрешните часове ще има мъгли, но в следобедните в по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. Утре и през почивните дни максималните температури ще бъдат малко по-ниски, минималните почти без промяна. В началото на новата седмица отново затопляне. Още за времето у нас и в Европа малко след 8:30. Желая ви приятен ден!